Здравейте от мен. Тук трябваше да не съм аз на презентиращото място, трябваше да е колегата от Хърватия, който е така мозъка на цялата тази операция, която е извършена в църквата Свети Марк. Но за съжаление му изникнаха такива неотложни причини и пътуването му пропадна. Ще се опитам да го заместя по някакъв начин, макар че няма да успея на 100%, разбира се. Ако имате въпроси, може да ги задавате по всяко едно време. Аз се казвам Костадин Костадинов, работя във фирмата почти 20 години. Една част от нашите продукти са свързани с реставрации на паметници на културата и стари сгради. Това, което ще разкажа днес, е система за усилване на конструкции, които са пострадали от земетръс. Разбира се, те би било по-добре да бъдат усилени преди да пострадат от земетръса, но общо взето така се случва почти навсякъде. Като имаме проблем, му търсим решение, а не предварително. Свети Марк е църква, която е разположена в централната част на Стария Загреб, като е построена първоначално, датира от около 13 век. През годините, за съжаление, тя е пострадвала от най-различни такива катаклизми, като виждате детайли от покрива. Има готически елементи с гербовете на Хърватия и така нататък. Въпросът е, че поради различните земетресения и пожари, които е претърпяла през вековете, са се налагали най-различни ремонти. Тези ремонти са правени през, може би, от порядъка на около 4, в продължение на 4, 5, 6 века, с най-различни материали и технологии. Знаете, в 14 век са били едни материали и технологии, които са ползвани по-късно се променят и така нататък. И това води до днешната конструкция, която е доста така екзотична от гледна точка на материали, технологии, ползвани. Имаме основно каменни тухлени зидари, но след пак са добавени в годините и различни материали, за които споменахме, че не би трябвало да бъдат използвани в такъв тип сгради. И ето защо след земетресението, което е било 2020 година, са се получили така доста сериозни разрушавания, което е наложило да бъде усилена и стабилизирана по някакъв начин конструкцията, за да не се разруши в последствие повече и да се разруши този паметник на културата. Няколко снимки от повредите след последното земетресение, пукнатини в свода над олтара, повреди по арките, някои типични повреди по стените, най-вече пукнатини. Виждате вертикални, както и диагонални пукнатини в тухлената зидария и на места дори паднали стени или част от стени. Включително външни орнаменти, паднали мазилки вътре в самата църква, паднали кирамиди по покрива и така нататък. И правителството на Хърватия решава да осигури сериозен фонд за реновирането на доста пострадали сгради след това земетресение и тази програма продължава дори и до днес. И нашите колеги разработват една технология, която използваме цялостна система за конструктивно усилване и укрепване на самата конструкция, като могат да се използват най-различни системи, като ние реално сме сертифицирали две. Едната е основана на мрежа от карбонови нишки, другата стъклена мрежа, като при едната и при другата имаме и анкери, които се използват за фиксиране на мрежата към конструкцията. Какво е предимството на мрежата спрямо нормалния карбон? Знаете, че когато имаме проблем с, да кажем, бетонови или тухлени сгради и трябва да усилим тяхната здравина от гледна точка на земетръс, масово се използват въглеродни платна или платна от въглеродни нишки. Те обаче доста вкоравяват конструкцията, тъй като те като се импрегнират с смола, вече става един доста такъв твърд, корав композитен материал, който не позволява
работата на тухлената зидария като такава и затова мрежата е доста по-удачен вариант, защото все пак е много по-гъвкава и еластична. Тоест, усилвайки конструкцията или да кажем една тухлена стена или свод или каквото и да е, ние запазваме гъвкавостта на съществуващата конструкция. Ето виждате проектирането, не знам дали се вижда добре там. Имаме тухлена стена, използваме специален разтвор, който го имаме в два вида. Един е на трас-циментова основа, другия е чист НХЛ, т.е. за феновете на НХЛ имаме и чист НХЛ разтвор, който не е слаб, защото все пак, за да се използва с армировка, той трябва да има някаква якост. Така че този разтвор е с якост от 15 мегапаскала и напълно отговаря на изискванията за саниране по този начин. Системата е сертифицирана от университета в Рим. Знаете, италианците имат доста паметници на културата, така че е одобрена от тяхното министерство и получавайки в една държава в Евросъюза такова строително разрешение, съответно може да се използва и в другите. Мрежата се полага между два слоя от този разтвор и се полага и специален анкер, който да държи мрежата с съществуващата конструкция. Като виждате, анкера е в предната си част е вече импрегниран, за да може да се набие в отвора, а задната част е свободна, която се разпростира във формата на ветрил, за да може да играе ролята на добро анкериране с съответната мрежа. Ето виждате цялостния проект, който включва и външни реставрационни дейности и така нататък, но аз ще говоря само за нашата част, която е свързана с усилването на конструкцията. Както колегата преди малко каза, макар че аз не съм с толкова опит, както него в тези дейности, наистина подготовката на работата е от изключително важно значение. Тоест, ние не си ли подготвим добре основата, не махнем ли всичките слаби участъци, какъвто и хубав материал и технология да използваме, то може да се доведе до нейното компрометиране. Така че виждате, подготовката на основата е изключително важен елемент. Премахва се слабите участъци, 1-2 см дълбочина старата фуга се премахва, почиства се, изчуква се, всичко на ръка. Това е арката над олтара, виждате. След това се минава с водоструйка, най-общо казано, но по-сериозна водоструйка, минимум, да кажем 100 бара, за да може да махне всички слаби участъци от съществуващата фугираща смес в дълбочина. Следва полагането на първия слой разтвор и мрежата се полага в пресния разтвор се полага и следва полагането на втори слой разтвор. Общата дебелина от порядъка на сантиметър до 2, не повече, за да не утежняваме допълнително конструкцията. Това нещо е направено по арки, по стени, по сводове и така нататък. Ето виждате. Ето ги анкерите. Веднъж положен двата слоя разтвор с мрежата, се правят отворите, слагат се анкерите, след това се разстилат и по този начин се получава доста добро усилване на съществуващите стени. След това отгоре вече може да се измазва, да се стенографира и каквото е там необходимо. Тук е използван цимент трас разтвор, но ние го имаме в вариант и НХЛ. Там проектанта не е имал проблем с използването на... Да. Тоест, който иска НХЛ, да ползва НХЛ. Който иска цимент, да ползва цимент. Цената е почти една и съща, няма разлика. Като да вмъкна тук скоба, ние предлагаме готови за работа продукти, а не да кажем НХЛ 3,5 или 5 и така нататък, от които да се прави разтвор. Всичките продукти са произведени в Германия. Забравих да кажа в началото, че всъщност МЦ Баухимия е немска фирма, вмъквам го тук, от Северен Рейн, Вестфалия, семейна компания, вече трето поколение е в мениджмънта на фирмата, като повечето от нашите специфични продукти все още се произвеждат
основно в Германия, така че ние искаме да гарантираме качеството на цялата система. Малко лирично отклонение. Но много важно, да. Наложи се да изпълняваме и, т.е. колегите се е наложило да изпълняват и инжекционни дейности, които в дълбочина да укрепят зидовете. Ето виждате разполагането на пакерите, които са специални пакери, които инжектирането е с ниско налягане, така че да не увредим допълнително конструкцията, защото бетона се инжектира с налягане от над 100 бара, докато тук това не е позволено. Тук имаме ниско налягане, 8 атмосфери, максимум 9 в този порядък. Пак така или иначе минералните разтвори, които се инжектират в този случай, ако се използва по-високо налягане, те се разслояват и и практически не е възможно да бъде използвано. Конструктор беше предвидил и допълнително използване на спирални анкери, които са от неръждаема стомана, с цел допълнително укрепване в определени участъци. Това от мен от гледна точка на тази технология. Аз исках да питам един въпрос, защото Трънков все не даваше да питам. Какво се прави с мокрите помещения в стари сгради? Защото в крайна сметка, нали, ние хубаво оправяме тази къща, която е на 200 години, ама нашите баби и дядовци не са имали нито баня вътре, нито туалетна. Нали, съвременният човек няма как да не си направи мокро помещение в тази сграда. Моля? Аз се пита дали има половин час да ти отговоря. Да, аз тебе щях да питам, но той се... Разбрах какво искаш да покажеш, Не иска да го показвам, неща, защо ми го носиш. Видео утре ще покажа практическа част. Ние имаме една технология, която според нас, добре, тя е от XPS, нали, но като материал, но все пак в, да кажем, една черна кутия в тази къща, която е отделена от останалата част от конструкцията, може да бъде използвана, защото тя е готов хидроизолиран продукт, изключително лек, т.е. не натоварваме конструкцията и е директно готов за лепене на плочки, т.е. не е необходимо допълнително да слагаме хидроизолиран. Да, може, разбира се. Стана ясно в началото, че аз 14 години близо бях в фирма Ръфлекс, в която бях и продуктов менеджер, и търговски директор, и отговарях изключително за реставрациите и паметници на културата в фирмата като сегмент. Господин Костадинов се запознах на посещение обстоятелствата и вече съм, както се казва, гордо служител на фирма НЦ Балтия. Скока е рязък от силно залови продукти в химическата промишленост, но за моя радост, моята задача ще бъде опита на колегите от Хърватска и Италия, които се занимават с паметници на културата, да видим какво може да влезе в България. И от Германия? Да, от холдинга. Какво можем да използваме и да видим къде е нашето място в България с тези продукти. Смятам, че при положението на базата на МПЛ с капилярно покачване, спиране на соли, интересни неща на първо четене, които аз още не съм запознат така добре. Ще запознаем, няма страшно. Ще запознаем. Затова сме заедно, къде се казва. Но това е един продукт, който може би не е толкова за реставрация в никакъв случай, нали, говорим за ремонт, който позволява да се направи сух ремонт на помещения, които трябва да бъдат влажни помещения. Първо да се интегрира туалетна баня в стара къща и даже не само стара, най-добрите ни клиенти към момента са Иван Спонев, са се го чули да познават повечето къщи, новите екокъщи, които са сглобяемите къщи, защото те нямат решение е тъпо да направим първо една по-дълга маска в надърване на шемирия, каквото и да е. Ето го хода, ето е стена. И де факто ни правим една кухинка, в която да е много помещение. Да, няма гипскатон такива неща. Да, химически продукти са XPS, състояна с минерална хидроизолация. Тук вече един баланс, вярно химически продукти са, но за мен това е един добър, даже не бих казал компромис, но добро решение да се направи, да се отдели мократа част от цялата дървения, от глината и така нататък, да се отдели на мокро помещение, което вече влагата вътре може да се регулира
по всякакъв начин, нали, с коментизация, с вентилация и така нататък. И понеже ние с него си имаме шегата, нали, за паметност на културата и за хищежата, за това. В никакъв случай не става да обличаме фасади или да правим орнаменти от този продукт. Нали? Идеята е да го използваме, понеже е суха система на практика в мокри помещения и да изолираме напълно влагата от една баня да се стои само там, а да не компрометира по един или друг начин. В камп филмата има шата, там ще има и рекламни материали, ще има и мокрите му запивните, после коментира допълнително нещата. Благодаря, че ми позволите. Разбира се. Да. Някакви въпроси относно системата за укрепване? Защото България все пак е земетръсен район. Не е като в Англия. Да, разбира се. Дали може пак саморегулиране да видя? Да. Не разбрах точно как са анкерирани. Когато се сложи първия слой разтвор, сложи се мрежата в пресния разтвор и се сложи втория слой разтвор, на мястото, където ще бъдат анкерите по проект, се маха пресния разтвор, да кажем в диаметър 30 см. Това е радиуса. Това нещо е забито в стената и това му махна тук ластичко, да го кажем, това ще стане като... Става като ветрило, точно така. Как се набива, нали е меко? Не е меко. Не е меко. Предната част е твърда. Тя е здрава. Прави се отвор с перфоратор и просто се вкарва вътре. Това виси навън, след като втвърди лепилото, с което се залепва в стената, това нещо се маха и се разпростира като ветрил. Това нещо, представете си, има разтвор, мрежа, в тази част втория слой разтвор е премахната и това нещо минава през мрежата и като стане ето това ветрило, както го виждате там, държи мрежата към... Защото разтвора, който използваме, не е прекалено здрав. Нали, в една зидария, която има якост от порядъка 12 мегапаскала, да кажем, 13, ние използваме материал, който е с 15 мегапаскала, близък, нали, защото не можем да сложим 60 мегапаскала, защото ще стане голям проблем. Нали, имаме неработещи заедно материали и този разтвор не може достатъчно здраво да държи мрежата, затова и прибягваме до анкерирането, като стъклената мрежа си върви с стъклен анкер, а карбоновата мрежа с карбонов. С смола. Да. Няма как да го захванем. С плюнка и стиксо няма да стане. Да, и в момента, в който вече е твърдила, да кажем, на другия ден, разпростираме свободната част в формата на ветрил. А първият разтвор колко е дебел? Половин до 1 см. Зависи от основа. Не е много. Максималната дебелина от порядъка на 1 до 2 см. Колкото повече, толкова по-добре знаеш, защото съм производител, но все пак идеята е да не прекаляваме и да не утежняваме конструкцията. А в кой случай се използва едната мрежа или в кой друг? Зависи от якостта, която трябва да постигнем. Карбона е по-здрав материал, така че вече е предпочитание на проектанта и зависимост от това, което търсим като финален конструктивен... А основата има ли значение? Тя също е част от структурните изчисления. Не. Това не е домашна майсторска система. Тук трябва да се види конструктор, да се види състоянието, да се направи проекта и да се изпълни както трябва. Това не може да се купи от балния магазин на 2 квадратна мрежа и да, няма да стане. Това е система, която е високо ниво професионално и наистина трябва да се подходи към нея професионално. Да, разбирам, че не е в унисон, нали, с напълно естествените материали, но все пак понякога е по-добре да съхраним сградата, вместо да се разруши така или иначе. Когато се смели от това нещата, по-добре да има решение.
но по този начин нито променяме пароизолационните свойства на сградата и на конструкцията, така че е напълно, използвайки особено пък НХЛ разтвора, там не влияем по никакъв начин на паропропускливостта. Моля? Зависи. Защото фундамента играе в повечето случаи роля на прехвърляне на товара към... Не, мисълта ми за страните, за частта на фундамента, която е по-земята, в смисъл не за самата фундамента. Да, абсолютно. Това има те... Пак трябва да се зарие, да се оформи изолация, евентуално и така нататък. Доколкото чух общо взето, нали, хидроизолацията е малко мръсна дума. Да, може да се откопае, може да се положи системата, да се направи хидроизолацията и така нататък. Едното не пречи на другото. Въпросът е следния, че когато е необходимо, нали, ние можем да предложим и хоризонтална бариера чрез инжектиране. Да спрем капилярната влага, ако е необходимо. Хоризонтална бариера, какво се случва с това, което е под бариерата? Стои там. Стои там, но то де факто е подложено на влага. Тоест ние не сме решили проблема с това, което е под... Когато можем да откопаем и да си направим хидроизолация от външната страна и е позволено, няма проблем да се направи, но в много случаи не може да се изкопае. И там имаме друго решение, което е малко в другата част на фирмата ни, инжектирането, тъй като ние можем да изпълним така нареченото завесно инжектиране отвътре навън. Т.е. ако не може да откопаем и не искаме влагата да ни стои в зида, пробиваме през целия зид, ако това е дебелината на зида, да кажем. Отвътре пробиваме през целия зид, стигайки отзад, инжектирайки от тук, правим една завеса от задната страна, специален акрилен материал, който има всички сертификати за контакт с питейна вода и там преминал хигиените норми в Германия. Тук мога много да ви говоря. Сега тук ще се опитам да ви нарисувам накратко. Правим растерна система от пакери, които са съобразени с дебелината на зида. Хайде. Трънков, какъв е този химикал на Баумит? Той не е разписан, готово. Готово. Всичко точно. Разстоянието между двата пакера в един ред е равно на дебелината на стената. Тоест ние инжектирайки отзад, излизайки материала от тук, вече знаем, че от тук до тук отзад е запълнено. А разстоянието между двата реда е равно на половината от дебелината на зида, или стената, или каквото и да е. И по този начин започваме отдолу нагоре. Инжектираме, материал се показва тук или тук, инжектираме, преместваме, местим се и по този начин сме сигурни, че от дупка до дупка... Моля? Каква система? Не мога. На този въпрос не мога да ви отговоря. Съжалявам. Някой искаше да пита още нещо там, история. Или не? Добре. А дали господин Борисов може да отговори за баните, как се решава проблема? Това е доста тема, смисъл. Има вносни технологии, просто ще направим. С дърво, бар, вина и кама. С бар може да се направи представител на фирмата да е гимназия. С бар може с талелак да се направи. Има готов талелак, той е баров. Може да се направи с талелак и с сапун американски. Или с някакъв там, той ще обясни повече камен. Утре ще го правим. Да, половете каменни полове или римски бетон са напълно нормални неща за полове. Дори, ако щете и така по-елементарно нещо, което може да се спомня повече хора, аз съвсем скоро изпращах снимки на Трънков. Сух пот се прави на кнал, отгоре се трепат плочки. Дали може да се използвали плочки, ние не сме Абсолютно, и стената измазана с
мазилка, сварва мазилка и плочката се ръпът звар. По този начин не качват влага нагоре, отвънка се фугират с фуга и отзад тях няма никаква влага, защото станат с това пара конструира. А пък не е приложимо ли това нещо? За сухия пот, да. За сухия пот, а за римска или римска? Той като му се направи сух пот, отдолу-горе в римски, не това му нищо. Аз какво се фугира между плочките да не Фуга! влиза вода? Фуга нормално. Най-така прости думички. Трябва да е много гъвкаво при дървено дюшене. Глиняните полове се правят върху дървено дюшене. И те нямат проблем. В смисъл, защо трябва римския бетон да има проблем след това? Като е значително по-здрав от глината. Имате въпроси относно